Пътеводител на историческия стопаджия е сборник сесета на професор Пенчо Пенчев. Тази книга е продължение и допълнение на сборника с есета «Минало несвършено». Героите, събитията и процесите са базирани изцяло на фактите и обстоятелствата. Есетата са представени приблизително хронологично. Направен е искрен опит за приближаване до истината, а не за пренаписване на историята заради самото пренаписване. Написаното в книгата е като разговор, който търси отговорите на историята и това какво знаем за нея. Авторът споделя, че от посочените събития в книгата може да разкрие, че отделни неголеми общности са в състояние да се самоорганизират, да поддържат приемлив ред и жизнен стандарт. Държавата е агресивната страна, защото тя унищожава независимите от нея структури. Книгата Път е водител на историческия стопаджия ще ви разходи назад във времето, за да потърси отговорите на миналото.